Молитва за изцеление на вътрешни рани. Точно сега призовавам Божествената светлина и виолетовия пламък, които да излекуват, възстановят, трансмутират и да прочистят цялото ми подсъзнание. Усещам и визуализирам онази светлина, която ме облива отгоре, която ме обгражда, защитава и прониква, идентифицирайки всяка част от мен, която все още се нуждае от изцеление. Точно сега съм отворен и готов да излекувам всички свои вътрешни рани. Точно сега нека цялото болезнено минало да се превърне в урок. Точно сега нека всички наранени да се обърнат към прошката. Точно сега нека всяка вина да се превърне в самоприемане и смирение. Точно сега нека всяка привързаност да бъде освободена. Точно сега нека всяко негодование да се превърне в състрадание. Точно сега нека всяко осъждане да се превърне в уважение. Точно сега нека всяко чувство на отхвърляне да се превърне в сила. Точно сега нека всяка болка да се превърне в безусловна любов. Освобождавам се от всички рани в себе си и слагам край на всички неразрешени ситуации. Освобождавам се от цялата болка, от всички душевни рани и травми. Издишвам ги и вдишвам цялата вселенска любов, която ме прочиства и изцелява отвътре. Чувствам се освободен и предавам на Божествената светлина и виолетовия пламък болката от миналото, за да се излекувам и да приключа с тази фаза. Отварям се за нов цикъл в живота си. Така да бъде. Алехандро Грубер. Аз ви благодаря, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Благодаря ви!